Имало едно време един човек, който станал през нощта да пие вода, но не включил лампата. И това била най-голямата му грешка, защото секунди по-късно настъпил нещо и усетил най-ужасната болка в стъпалото си. Досещаш ли се какво е настъпил? Разбира се, че мъничка тухличка от лего. Защо толкова боли, когато настъпиш тухличка от лего? От една страна, тухличките от лего са супер здрави и издръжливи, като нищо могат да издържат над 400 кг. От друга страна, стъпалото ни осеяно с над 200 000 рецептора. При случайно настъпване цялата болка се съсредоточава на едно място и затова боли толкова много. Ако наредиш няколко лего тухлички и стъпиш върху тях, болката се разпределя по цялото ходило и даже може и да ти се стори приятно като масаж. Все пак, не те съветвам да пробваш. Всъщност, тухличките лего са създадени да ги редиш, а не да стъпваш върху тях и да ходиш върху тях и така нататък.